I want beef. O que é que for? Beef, beef, be my BFF. Cause I TK what's coming next. And I'll be LMHO with the rest. So TTYLXOX. Ще, ама реално се познаваме доста по-отдавна. Всъщност не знам ти дали ме познаваш, обаче от старото училище и да. И просто видя, че имам тестовете и затова седна до мене и то така. Аз ще разкажа. Значи, бях на първата среща с зайци и Виктория само ме хвана за ръчички и почна да ми обяснява как е вляза в болница, как е била в изтрезвителната, защото е пила водка. Това това мога ми изрезат, добре ще го изрезат и това. Да. И после си взе бургер и аз казах, че тя е много малка и искам да я пазя. И после, при което, нали, Роси се пак се казва Русица, тя ми вика, нали, някои приятели ме наричат и Роза. Напихме се. Не си спомням, не знам. Не, бе, не сме. Напихме се. Че е много хиперактивна. Че много яде. Аз не я харесах много. Аз също. В 8 клас. Да. О, беше много досаден такъв началото. Не знам, първото ми впечатление беше много досаден. Защото въртеше някакъв. Или въртеше някакъв лагер или нещо такова, помня, че въртеше нещо в ръцете си, такъв нон-стоп и ме побъркваше. Честен съм, брат, съжалявам. Като това момче, дето някакво се смее и едно такова дебеличко и играеше, значи постоянно. Малко много се лигаваше тогава, ама той е супер странен. В началото си мислиш, не знаеш кога се шегува и кога е сериозен. Ама... Готин момче, малко нисичък и в последствие разбрах, че не спортувам много-много. Абсолютно никого. А защо? Не се снимаш със Светло? Защото Светло е друга ракия, него от втори клас го познавам. Мерси за въпросите за най-добри приятели, смисъл Саха, да. Добре, се получава и втори път. Тя е Рика, аз съм Морти. Защото съм по-неадекватна. Не сме го гледали. Аз съм го гледала, ама... Пример... Кой е Луми, кой е Топи? Ма аз съм дядът. Аз съм по-умния, в смисъл, не знам. Кой беше са? Дядката кой беше? Дядката е... Морт, Рик, не, Морти, Рик. Рик е, Морти е детето, дядката е Рик. Да, той дето пиеше много, нали? Да. Да, здравейт. Не, заради гаджето. А. Не, винаги си харесваме двама най-добри приятели обаче. Да. Не е вярно. Отново не е вярно. Тук аз не съм най подходящия пример. Май си беше се случвало, да. Супер не си не подходящия. Да, ясно разбирам. Следващ въпрос. Има, да. Кое? Но той не е тук в момента. Александър. Да. Е, да, Светло, смисъл, всяко междучасие. Да, много е досаден. Какви слухове? Дай ми драма. Ау. Всичко, което чувате за нас е вярно. Всичко правим. За пари. Че сме педераси. Е, много ясно. Не, зависи сега, ако... Нали, ако трябва да нуждите така... Абе, има си с Пепи моменти, с Елена... И с Пепи и с Елена. И с Пепи и с Елена. А просто е супер креативен пичага. Брат. Папайо, аз не чух въпроса.